Поредно трипче. Този път Миро разработва новото Дукати. Всеки път като минавам от тук някой си разработва новото Дукати. Чак ми стръсна вече. Евати те богати хора. Само нови мотори. Някаква нормална групичка сме. 6-7 човека. 2, 4, 5, 6 дете. И едно момиче този път, която е сравнително бърза. Евгения. Дано не ни удави дъжд пак с Жоро Марков. Защото с него всеки път е ужас. Ама, иначе пътават готини карани. Жалко, че братчето ми го нямаше. Днеска трябва да работи, защото както каза той, бедните хора работиме и караме стари Дукатита, а то принципно е точно обратното. Богатите хора карат стари хубави мотори и коли. Ама все пак човек си има бизнес, трябва да си го развива. Така че Ивайло няма как да си беден, братко мой. Никога не съм разбирал как мога да караш от някакви коли с 45 км и да не се изнервиш. Мале. Много е хубаво тук пъти, обаче някакви пъти имам много пятък. Все пак караме разумно и безопасно. Няма да изпреварваме човека за воя, защото ме нахейтиха миналия път. То даже не бях напуснал моето платно, но все пак понякога се прави, понякога не. Например, сега това ще го изпреваря, защото той спря до 20. Миро, който е в разработка, на газ отзаде. Хубавото е, че Дукатито, разработката не му е като на BMW-то. BMW-то е ограничено там до 6-7 хиляди оборота, а Дукатито просто ти казват не го вкарай в максимални обороти и не прави цигани, примерно прекъсвачи на мястото. Не че може, то не може. Легнал полицай, не го видях. Добре, че карах бавно.
Абе, топ моторите си, хората си мислили много добре. И са мега лесни за каране. Само си обръщаш скоростите с едно болче, защото е лодко измислено. Не е като на Априлия да трябва да купиш за 350 лева лост, за да ти обърнеш скоростите. Това е безумно. Много видях. Реално със старото ми Panigale V4S, което е в Иво, мотора е безобразно нареден, естествено. Не е като тази стоковица. На Кричим Девин, на дясно коляно, имах май само веднъж някакво леко. Това мотор за първо каране на Кричим Девин и надясно и наляво, без никакви проблеми. То си завил един час тук. Много лапък. И за съжаление, новия ми вали по-малко от стария и то с доста, но все пак е 100 с катализатор с чисто. На старото Ducati заводски азбук е 8 кг и 200, на новото Ducati е 13 и 500. Заради тъпите рестрикции. Тук някъде имаше два скрити легнали полицая. Може би са ги боядисали вече. Да, това беше единия. Вече са ги боядисали. Ние път ги връкатяхме с Миро, докато бях на Андрей БМВ-то с не малка скорост, примерно с 60. А то ние влезахме в Перник.